Здравейте! Привет на всички палатка, Джиза! Ой, ларио! Ой! Не ми се забиде. Радвам се, че лайкувате на връщане от Брюксел. Едвам се отскубнах и директно у гората. Сам като пуче, ма щастлив, защото ми умръзна от хора. И аз обичам къмпинговането. Най-си е хубаво под открито небе. Тека си тук. Кой пише? Ангелкова. Кой закон, бе, душа? Оня неприятия или оня полуотменение? Това тук е закона. Закона на природата. Съжалявам, ама дивото зове. Това е положението. Лайкя. А, Лиле, бе. Ти знаеш, че съм кален. Още от пионер, че обичам да лагерувам, палаткувам и прочее. Пък като отраснах, една мечка ми носеше мед до миналата година. Доволна беше. Некъде обаче е пресрещнал един горски от ДПС и е еднакво останал от нея. Слагам си ги като хода в планината, да си ми топли на крагата, защото си е друго. Ох, толкова ми липсва баба Меца. Чек се разчувствам. Значи като вида да се запролети малко, веднага взимам палатката. Горе от банкя в двора, до магнолията, разпъна си палатката. Лайки, ама не като уния, да ми ходят по Орлов мост, да ми запречат цялото движение. Аз нямам нищо против палатките, разберете го. Само да не съм и на жълтите бавета. А, Радан. Къде си бе, Раданчо, Стълбицата? Какво си ми измислил? Я да видя. Ой, Ламио. Ой, Ламио, Ламио, ти... Къде се скри? Ще ти дам аз една лана. Ей, ме, Раданчо, бе. Душичка. Раданчо, толкова ми е чистичко на душичката, че съм спокойно мога ти го кажа. Ако аз съм ламя, то ти си едно малко гущерче, тато, което хем се крие под крилото на ламята. Хем я хапе, хем пък се прави на голем змей. Да не стане само като със Свети Георги. Взех си тука и китаргата да си ми прави компания. Я да видим сега тази дали я знам, като си много отворен. Край изкаро из песоко, един змей изкочи, па извика, ела Георги, со велосипедо, педо. Ядо са се Свети Георги, помпата извади, па накрая го прегази, со велосипедо, педо, со велосипедо. Стига, бе, стига, вие ти, бе, какво, бе, подиграваш ли се, бе? Елай го изпей по-хубаво! Уя! Природа, какво да бре? Тя разбра ли? Да внимаваш, да не стане като с тоя змей. Педо, педо, велосипедо и стана тях вазда. Лайкват хората. Кой бижи? Покойно ме роми, бе. Всичко съм го измислил. Ей го на сутринта, като пътувах за Брюксел. Гледам и там разположени масово незаконни палатки. Ей, такива. Слушай сега какво съм имал. Вместо да опъваме ограда по границата, обявяваме целата граница за къмпинг и опъваме палатки. Бе. Тройки. И вътре подреждаме. Къмпингар, граничар, бежанец. Къмпингар, граничар, бежанец. И какво се случва? Къмпингаря гледа граничара да работи. Граничара гледа бежанеца да не избега. А пък бежанецът гледа да е чисто. Та е. Три проблема, едно решение. Като го казах на Меркел, тя милата, юху, после бундаба, Борисо, бундаба, ой, ларио, ой, ларио. Стана ли това? Оп, лайкя, ей, там и дава природа. Мъдрост. О, ти га виж, ей, като фана тая клонка, ще видиш ти, ао. Време е да се разделяме, а вие не се притеснявайте за нищо. Защото Фейсбойко мисли за вас. Вие спокойно си мислете за Фейсбой. Найчо, да ти кажа, отказвам се от дивото къмпинговане. То било голяма лудница, бе. Лайкове, съобщения, поздрави. Не е за мен тази работа. Ами аз ти казах, че не е толкова... Дори да отидеш сред природата, винаги... Е, за комари си взел. Знаеш колко комари има там в гората? Комари е пълно. Това за комари ли? Ми това е за комари, против комари. Радвам се, че оставаш. Толкова съм щастлив, малинко, бе. Тъкво ще видим заедно поредния абсурд. Те, чакай само да кажа. Остава, остава, няма да тръгва никъде. Да, тук е.
На продуцента казах, че беше тръгнал и заплата да ти реже. Нямаме продуцент. Има, има.